Почвам с първата лекция – телата. Третото тяло, нисшата душа, е част от съзнанието на човека. Петото тяло, висшата душа, е част от съзнанието на Бога. Познаването на петото тяло, това е благословението да знаеш пътя си. Не да питаш, не да проучваш, а да знаеш пътя си. До четвъртото тяло възприемаш времето. Петото тяло възприема любовта, т.е. то възприема вечността, друго възприятие. То възприема Бога. Тук е съзнанието за вечността. В петото тяло няма време. Висшата душа е вечна. От първото до четвъртото тяло е светът, човешкият опит. Петото тяло е състоянието на душа, благословеното състояние. Всички въпроси на третото и четвъртото тяло са съмнения. Въпросите на петото тяло са уточнения. До четвъртото тяло Словото е знание. Чрез петото тяло Словото е любов. Чрез шестото тяло Словото е мъдрост. Четвъртото тяло, това е умът, блудния син, който трябва да се завърне в шестото тяло, духът, чистия дух. Третото тяло е блудната дъщеря, нисшата душа, блудната душа. Тя трябва да се завърне при своята майка, висшата душа. Който навлезе в петото тяло, съдбата му се видоизменя, тя вече се решава отвътре. Не от закони, не от звезди, отвътре, от любовта и от невидимите сили, които служат на Бога. Третото и четвъртото тяло, това е любов към илюзията и заблужденията. Който се ръководи от третото и четвъртото тяло, той не е в учението. Той само се подготвя. И ако не успее да ги пречисти и овладее, той изпуска своето развитие. Четвъртото тяло мисли, петото тяло схваща, разбира, шестото тяло осъзнава. Любовта е образувала петото тяло. Мъдростта е образувала шестото тяло. Четвъртото тяло никога не може да бъде учител, водител, защото той е само мислител. Например, Хегел, Кант, Шопенхауер и така нататък. Те ти дават разсъждения. Петото тяло, шестото тяло са учители. Например, Христос, Буда. Те ти дават безсмъртие, дават ти ясна цел. Четвъртото тяло е голям заблудител. Тук се надяваш с ума. Това е голямо заблуждение, защото когато дойде истината, умът няма да я приеме. В третото и четвъртото тяло отношенията се определят от закони. В петото тяло отношенията се определят от любовта. Защото в петото тяло има душа. Третото и четвъртото тяло са омагьосаното знание. Дървото за познанието на доброто и злото. Но знанието не е благословенно. Благословенна е любовта.
Удоволствията са вкореняване в третото и четвъртото тяло. Искреността е от петото тяло. И затова тя вижда път и изход, дори когато човека е в голямо затруднение. Искреността е твоето отношение към собствената ти душа, към собствената ти висша душа. Искреността е и метод за освобождение от лоши влияния. Това няма нищо общо с амулети. Искреността е много чист метод, правилен и много мощен. Третото и четвъртото тяло търсят успех в този свят. А това значи човек да излъже себе си. Стремежът към успех, победи и постижения е от третото и четвъртото тяло. Стремежът към Бога е от петото и шестото тяло. Спомням си една случка, за малко се отклоня. Али, верният, един от най-преданите ученици на Мохамед, малкият Али, по време на война. Тъй като станало ясно, че ще има война, Мохамед казал: добре, аз ще воювам с Бога и с истината. Но неговия Али, един от най-преданите, по време на война точно ще убива един от враговете и в момента, в който ще му заби меча, падналият човек отдолу, врага му го заплюва. И той изтегля меча и се отказва да го убива. И врага му казва: какво направи ти? Али му казва: аз съм воен на Бога. В случая ти предизвика егото му, аз не убивам с его, не убивам от слабост, аз служа на Бога. И после врагът става служител и тръгва по пътя на Мохамед. Много такива неща е имало, много такива неща, тъй като Хераклит казва: Бог е едновременно война и мир. Едновременно е ден и нощ, но друг път ще говорим за тъмния мъдрец. Така, ударите на съдбата са насочени изключително към третото и четвъртото тяло, т.е. към егото. Четвъртото тяло, или знаещия човек, е губещ в своя вътрешен път. После ще видим как Настрадин Ходжа много тънко обяснява това. Само в петото тяло има духовно разбиране. А що е духовно разбиране? Това е събудената дълбочина в човека. Това е духовно разбиране. Събудената дълбочина. Третото и четвъртото тяло търсят щастието. Но щастието е на място само ако те направи любящ. Иначе то се обезсмисля. Но това щастието да те направи любящ много рядко се случва, понеже хората заспиват в него, преди време говорихме. Щастието трябва да те заведе в петото тяло, в любовта. Защото без любовта ти си отрязан от вечността. Третото и четвъртото тяло живеят с надежда. А с надежда никога не можеш да постигнеш реалността. Надеждата е игра на ума. Стремежът е друго нещо, казахме преди, стремежът е на душата. То стремеж може да пробие вечността, а вдъхновението, истинското чисто вдъхновение е качество на духа. Третото и четвъртото тяло нямат търпение. Търпението е свързано с петото тяло и същевременно то е много ценно духовно лекарство. Третото и четвъртото тяло все търсят победа. Те искат положителното да победи отрицателното. Напълно погрешен метод. Те искат доброто да победи злото. А истинската победа не е в доброто, нито в злото. Истинската победа е да влезеш в любовта. Да станеш любов. И както казва учителя, не е достатъчно да обичаш, а трябва да станеш любов. Третото и четвъртото тяло умеят
да създадат в човека един празен и безмислен живот. В третото и четвъртото тяло има много лични интереси. Преведено означава, очакват ги много лични страдания. Лични, специфични, точно отговарят на личните интереси. И ако те не разберат тези страдания, тогава идват тежки и фатални ситуации. И тук, в третото и четвъртото тяло, човекът не е притиснат от трудностите, както изглежда, а от своето его. Забележете, не от трудностите, трудността може да е голяма, но толтеките сразяват, защото нямат его. Но който има его, Бог ще му изпрати трудност, която ще го победи. Както ще видим по-нататък, когато ще говорим за Ал-Халач и за Ибн Араби, те казват: когато Бог насочи един човек в правия път, никой в Вселената и в света не може да го заблуди. Свършено е. Никой не може да го заблуди. Когато Бог отклони един човек от правия път, тъй като всичко е Бог и Бог отклонява, 100 човека може да искат да го въведат в правия път, никой не може да го въведе. Защо Бог го отклонява? Ал-Халач, както винаги много дълбоко казва, той знае вътрешността му. Той знае, че по пътя на отклонението ще се завърне. Някога. Няма значение кога. Въобще Ал-Халач е нещо много специално, след време пак ще говорим за него. Обяснява и защо красотата е разбойник, ограбила е много души, но друг път за него. Така. В състояние на четвъртото тяло, т.е. в състояние на знание, реалността си остава скрита. Ако си в четвъртото тяло, в състояние на знание, ще срещаш много учители. Истинският учител не идва при третото и четвъртото тяло. Той не идва при знанието. Истинският учител идва при петото тяло. Той идва при любовта. Говорим за любов при всички условия, а не любов с някакви условия. Чистотата, свързана с петото тяло, е способност за възприемане на учителя. От тук започва началото на ученика. До тогава, докато той не е овладял напълно ума си, това е само подготовка, разбира се, важна подготовка, но той още не е там. Първата идея за размишление е вкусът на суфизма. Някои смятат, казват суфите, че сега са настъпили трудни времена за човечеството. Но суфи казва: и сега сме в рая, т.е. и сега сме в Бога. Наистина е така, но за осъзнатие. И сега сме в Бога, и сега сме в рая. А в Бога няма трудни времена. Какви времена може да има? Какви трудни времена може да има, ако Бог е в тебе? Който задава неправилни въпроси, той погубва пътят си. Който задава правилни въпроси на своя учител, той увеличава своята вяра и своя устой. Когато един суфи влезе в една кръчма, кръчмата става храм. Когато един пияница влезе в един храм, храма става кръчма. Тоест, каквото е съзнанието, такъв си и ти. Човек остава в заблуждение, ако Бог не го води към себе си. А другаде, когато Аллах води към себе си, той не може да бъде никога заблуден. Значи, зависи какво е решил Бог. Ако е решил да те води към себе си, понеже той вижда твоята тайна вътрешност, тогава вече никой не може да те заблуди. Няма значение дали ще ходиш на лекции, дали няма да ходиш, дали всичко, което трябваше да дойде при тебе. Разбира се, един учител, съкровен, един посветен може да те съкрати пътя, при условие, че има тотално доверие. Когато Аллах остави човека да обърка пътя си, никой не може да го изведе в правия път. Суфите казват: с Бога бъди искрен.
С хората бъди справедлив. С враговете бъди кротък. С невежия бъди мълчалив. С мъдрите, с мъдрия бъди смирен. Един суфи казва: откакто вложих сърцето си в Бога, на мен ми станаха безразлични и здравето, и здравия смисъл. Наистина, те са ненужни, просто Бог е съществен. Как може да те вълнува здраве, болести, живот, смърт? Тогава всичко се измества настрани. Толкова е важен Бог. Истинското търсене завършва с преживяване на Бога. Всичко друго, религии, учения, философии, са сънища. Въпросът за истината не е въпрос на разговори. Това е въпрос на търсачество и огромна целеустременост. Ако много от вас има, които обичат наистина истината, много от тях ще зарежат моите лекции, ще зарежат братство и сестринство, ще зарежат паневритмийки и сукви, ще зарежат цитати, ще се отдадат мощно насаме. Не съм казал, че може и да идват, ако решат, но така ще се отдадат, че нищо не може да ги обърка. Нито бяло, нито черно братство, нито дяволи, нито ангели, нито архангели. Това означава огромно отдаване. За суфи, любовта към Бога е по-скъпа от живота. Този, който е постигнал контрол над ума си, той служи на Бога. Този, който не е постигнал контрол над ума си, той служи на хората, на обществото, на това бедно и жалко обществено мнение. Той служи на хората. Втората лекция – окултната мисия на Юда. Апокрифите са вътрешната Библия. Те често се наричат отречените книги. Отречени от хората. Т.е. хората не са мярка. Но те не са отречени всъщност. Те са скрити. Те са скрити от хората. В един от апокрифите се казва, че Юда е единственият истински апостол. Наистина, на високо ниво, той е получил цял гносис, а всички други частично. Единственият истински апостол. И че само той е можел да разговаря с мистичния Христос. Другите ученици разговарят с духовния Христос. Юда е друго нещо. Разговаря с мистичния Христос. Евангелието на Юда е голяма сила. То преобразява човека и го отделя от старото мислене. Старото дърво, наречено дървото за познанието на доброто и злото. Самият Христос е многоизмерен. Затова има над 70 Евангелия. Просто това са гледни точки. И те не стигат. Просто той е многоизмерно, изключително същество. За него ще има много Евангелия и сега има явни и скрити. Според апокрифите, тайната на живота не се разкрива в свещените книги, а от гносиса, откровението. Откровението се дава от самия Бог. Цялата работа е дали ще успееш да спечелиш неговото доверие. Може да четеш свещени книги, ако искаш 50 000 години. Това нищо не означава. Дали ще спечелиш доверието на Бога. Не можеш просто да вярваш и да ти подарят възкресение. Това е невежество. Необходим е гносис. А това не изисква някаква си голяма вяра, а много усърдна духовна работа. Усърдна духовна работа. Учителят го нарича интензивен духовен труд. За да дойде съкровенното, свещеното. Иначе ще дойде полудуховното, откъдето всичко се проваля.
За да може да дойде свещеното, т.е. и гносиса върху тебе, не вярата ще ти помогне, а оно доверие, при което вече Бог ще ти избере. Гносиса показва, че Бог ти приема в себе си. И тогава, чрез това откровение, човек става светлина за самия себе си, а после и светлина за другите. И така Юда видя, че в този свят е скрит един друг свят, по-вътрешен, по-дълбок и мистичен. Гносисът, това е Бог, който те избира и чрез откровението Той те преобразява. Така чрез гносиса Юда постигна своята древна мистична цел. Той се освободи от дървото за познанието на доброто и злото, т.е. от четвъртото тяло, където става най-трудният преход. Той се освободи от доброто и злото, той ги надрасна. Той вече придоби душа и на известно ниво шесто тяло, дух. Това означава, че тайното учение на Христос не е включено в Библията, а в откровението и в други неща. Юда освободи Христос и Неговата божествена същност по време на разпятието. Христос се освободи от оковите на плътта, а Юда беше скритият приятел, а не предател. Той беше призован да се присъедини към мистерията на любовта, която е част от невообразимата висота на самия Бог. И сега въпросите от тайната книга. Юда пита, що е вечността Раби, т.е. учителю? И какво прави бездната? Христос му отговаря. Вечността всякога блаженствува, а бездната безмълвствува. Бездната е дълбоко безмълвие. Що е любовта Раби? Отговорът. Любовта е съвпадение с Бога. Раби, кажи ми за своето минало. Ти как се справи с мрака? Отговорът. В мен е този, който заслепи мрака. Защото Бог е любов, която видя любовта в мен. Защото Бог е любов, която видя любовта в мен. Раби, къде живеят божествата? Отговорът. Христос му казва, в истината. Истината е висше място за живеене. Тя е мистичния хляб. Раби, не трябва ли знанието да е за всички хора? Христос му отговаря, знанието е за всички хора, но свещеното знание е за избраните. За избраните. А що е истината Барбело? Другото име на Христос. Древно. А що е истината Барбело? Отговорът. Истината е разрушението на света. После Юда пита, Раби, защо е дадена такава голяма сила, голяма власт на Сатана? Христос му отговаря, зад всяка голяма власт стои друга по-висша власт. Зад властта на Сатана стои властта на нашият Отец. Раби, а как ще се устрои светът? Отговорът. Духовното, божествено духовното в човека устройва света посредством себе си. Значи, който е избрал този път, той устройва своя свят посредством себе си и става устроител на света. Раби,
на кого ще бъде разкрита истината? Само на този, който е нероден от потомство, т.е. който не е роден от човешки род, а от дух. Раби, кои ще погинат? Тези, които не познаят нетленният Отец. Раби, кажи ми за тайната на нашия Отец. Нашия Отец е слязал от древното си място и сам себе си е породил. Но преголяма е неговата тайна, приятеля. И не можем да я узнаем. А раби, защо хората живеят в бреме? Защото не познават нашия Бог, нашия Отец достатъчно. Раби, защо е казано не се противете на злото? Защото злото е инструмент на скрития Бог. Що е тогава тъмнината, раби? Тъмнината, приятелю, е целият материален космос. А светлината, това е мистичното познание. Това е гносиса. Защо искаш това разпятие, Барбело? Отговорът. Разпятието, приятелю, и крайното освобождение. То е освобождение от ненужното. То е освобождение от плотта. По-нататък, когато ще говорим за тайната на катарите, ще видим как те са постигнали такава тренировка на ума и на тялото, че накладата задължително умират радостно. Задължително, защото влизат в своето безсмъртно тяло и навлизат в Бога. Толкова са тренирани и всъщност това е същността на тяхното учение. Умеят да направят преход, както и толтеките, в неведомото, но по правилния начин. Така, втората идея за размишление е Лао Цзъ, говорът на Дао. Посоката на развитие е неясна. Ето защо е красива. Ясната посока не е Дао. Дао не е ясно. Дао е истинно. Който разбере истината, става неясен. Значи Дао не е ясно, Дао е истинно. Който разбере истината, става неясен. Който обича Дао, не желае нищо друго, освен Дао. Т.е. не го замества с нищо. Който не обича Дао, няма да желае даже и себе си. Ако човекът влезе в бъдещето си, той ще види, че то е нежелано. Нежелано. Но ако човека заживее в Дао, той постига желаното. Между другото, Лао Цзъ има много книги, многобройни книги, дори и книга за талисмани, но на много високо ниво. Така. Той ще заживее в Дао. Той постига желаното. Защото Дао е желаното. Единственото желано. Не бъдещето, не миналото, не настоящето. Единственото желано нещо разумно е самото Дао. Дао е всякога устроено. Бъдещето не е. Самият Лао Цзъ няма бъдеще. Няма никаква история. Той има само Дао. Той има в себе си истината. Истината е без история. Без ограничения. Който не се умее да привлече Дао, той опознава себе си. Не познавай себе си. Опознай Дао. Отново странен, отново мистичен Лао Цзъ. Не опознавай себе си. Не е достатъчно. Може и да сгрешиш. Познай Дао. Лао Цзъ отива отвъд себепознанието. Себепознанието се намира в петото тяло, а в шесто и седмо тяло се намира Дао.
Конфуций пита: в какво е смисълът? Лао Цзъ му отговаря: в неразвитието. Конфуций: но как така? Всичко се развива. Лао Цзъ: Дао не се развива. Дао е съвършено. Съвършеното само се изявява. Там няма развитие. То се изявява. Съвършенството не се развива, но Конфуций: ти се развивай. Преведено оглупявай, но той, понеже не използва такива думи, ти се развивай колкото си искаш. Конфуций пита: ти как живееш? Чудният старец, така го наричам някой път, казва: като дао, неизразимо. Конфуций пак пита: не те разбирам. Лао Цзъ му отговаря: това е красивото. Защото ако разбереш неизразимото, то ще е по-грознее. Ако вземеш да го ограничиш, ако вземеш да го... Конфуций иска да го хване натясно. Конфуций пита: какво е дао? Лао Цзъ му казва: съществуваща нереалност. После Конфуций пита: ами какво е човекът? Нереално съществувание. Пак пита Конфуций: и все пак, къде да търся смисъла? Лао Цзъ му отговаря: в неуловимото. Конфуций казва, че щом е неуловимо, какво ще постигна, т.е. какво ще уловя. Лао Цзъ му обяснява: собственото си безмислие. Но Конфуций продължава: но къде е смисъла? Тогава къде е смисълът? Лао Цзъ казва: смисълът е в това, което го няма. Който е разбрал това, което го няма, е уловил смисълът. Той е уловил неуловимото. Дао е в хармония с неуловимото. Дао действа в неуловимото. Конфуций пита: ти навярно се възхищаваш на Дао? Лао Цзъ му отговаря: няма смисъл да се възхищаваш, просто живей в Дао. Видите колко прост начин. Няма смисъл от възхищение. Може да се възхищаваш и да оглупееш. Възхищението не означава, че живееш. Просто живей в Дао. После, разбира се, ще дай вдъхновението, но вече ти ще бъде същество от другия бряг. Тоест, от правилната позиция. Тогава каквото и да правиш, и да си намръщен, ще бъдеш правилен. А онен човек цял ден да се смее, той ще бъде неправилният човек. Така, третата лекция. Окултната мисия на Юда. Продължение. В предателството на Юда е действал самият Бог, Ал-Халач. Така казва великия Ал-Халач. Самия Бог. Разбира се, няма друг кой да действа. Но хората мразят Юда, но такъв е Бог. Той действа във всичко, но остава скрит. Юда понася бремето, но така Бог израства в него. Това е замисълът на Бога. Юда понася, но Бог израства. Ал-Халач казва: всеки, който вярва, че има две същества, които движат и управляват света и Вселената, той се раздвоява. И все едно е към коя религия принадлежи. Той няма вече религия. А който вярва, че всичко се движи само от едно същество, което е абсолютната истина, той ще го познае. Това същество ще му се открие според степента на стремежа. И още нещо. Ал-Халач казва: това, което измъчва и изпепелява човека, не е дяволът. Това е самият Бог. Забележете каква красота. Защото дяволът е онази скрита страна на Бога, която човекът не може да понесе, понеже се е отказал от истината. И той мисли, че това е дявола, а това е самия той. Ако не беше Сатана,
Хората щяха да намразят пряко Бога, най-лошото нещо. Директно към Него щяха да изпращат огромно недоволство. Света, Вселената и така нататък. Огромно. Но те мразят дявола. Така дявола съхранява Бога. Защото иначе последствията щяха да бъдат бездънно зловещи. Юда е трябвало да обикне всичко, което му се случва. Защото ако не обикнеш всичко, което ти се случва, ти нямаш неизменна любов към Бога. Защото всичко, което се случва, е Бог. Тъй като само едно велико същество ръководи всичко, това е и волята на Бога. Той управлява всяка случка. Няма случка, в която вътре да не е Той. Някои хора мислят, че има случайности. Учителя накратко обяснява думата случайност. Закон от друго измерение не е случайност. Закон от друго измерение, защото една случайност може да ти промени целият път. Това е слезлият закон от висшия свят. Волята на Великия Бог е причината за всяка случка. И така, ако ти имаш истинска любов към Бога, ти ще обичаш всичко, което ти се случва, което означава дори най-лошото. Бог може да ти направи предател, но Той ще те извиси. Защото всичко е от Него. Той знае какво прави. Всичко е от Него и чрез Него. Всички ключове са в Него. Бог е направил Юда предател и това е Неговият замисъл. Неговата велика милост и любов към това чудно същество, наречено Юда. Великият Бог е пожелал Юда да го познае вътре в себе си, в дълбините си. А Юда наистина е заслужавал. Бог му дава част от тайната си, част от себе си. Какъв само замисъл, каква велика любов към какво същество. Ако Юда приемеше предателството, тогава Бог щеше да се завърне в него. И Юда схвана дълбокия замисъл. И с голямата си любов той преодоля себе си, включително и себепознанието, петото тяло. Той преодоля себепознанието и навлезе частично в по-дълбоко поле, в познание на Бога и на шестото тяло. Разбира се, шестото тяло е на степени. Тоест, той навлезе в началото на голямата мистерия. По този път, разбира се, вървят и другите ученици на Христос, но много по-бавно, по-забавено. И така, въпросите на Юда. Раби, защо нашия Отец е създал Сатана? Често той пита и заради други същества, гностици и приятели, които да разберат. Отговорът. Бог използва Сатана и чрез него ни разкрива същността си. Чрез злото, което се ръководи от самия Бог ни разкрива съвършено нови и незнайни неща за себе си. Съвършено нови и незнайни неща за себе си. Раби, защо тъмните сили атакуват човека? Отговорът. Всеки, който е изоставил нашия Отец, бива атакуван, за да се завърне. Иначе пропастта му е голяма. Става въпрос за демонизиране и други неща. Раби,
що е дървото за познанието на доброто и злото? Това дърво, отговорът, това дърво е отсечено дърво. То е напуснало любовта, още от далечната древност. Раби, кажи ми още за змията. Христос му отговаря. Змията е същество, което е постигнало много висока степен на развитие. Вътре в самия Отец. Забележете, не някъде. Високо развитие вътре в самия Отец. Херовим. Не просто ангел или архангел. Велик херовим. Юда продължава. Но как така висока степен на развитие и отказ от Отец? Христос му отговаря. Това е воля на Отец. Отказът, това е воля на Отец. Ако змията беше с нише развитие, тя нямаше да може да служи на дълбоките цели и замисли на нашия Отец. Забележете, ако тя беше от нише развитие, проста змия, тя нямаше да може да служи на дълбоките, предълбоките замисли на нашия Отец. Раби, кажи ми още за тайната на злото. Чистия наистина може да пита и може да разбира. И по този начин може да отваря вратите и на другите. Отговорът. Самото зло не е известно на Сатана. Забележете колко дълбок и рядък отговор. Самото зло, става въпрос за дълбините в него, не е известно на Сатана. То е скрито в дълбините му, но не е известно. А той самият, Сатана, показва пред хората други неща. Например, дори изявява уважение, говори дори разумни неща. Злото, приятелю, е тайна скрита само в нашия Отец. Той ръководи всичко. Той го внася в Сатана, когато законът повелява. Защо? Защото нашия Отец е непогрешим. Ние само трябва да се влеем в Неговата воля, в Неговата непогрешима воля. И накрая 5 случая за чудният Настрадин Ходжа. Голям суфи, голям учител, докоснал и 5-то и 6-то тяло още от древността, още преди да е влязал в това си прераждане. Първият случай. Настрадин, негов приятел го пита, откъде си хванал толкова много риба? Настрадил бил за риба и кошницата му пълна. Настрадин, откъде си хванал толкова много риба, че кошницата ти е пълна? Казва Настрадин, аз си открих едно любимо място, което е пълно с риба. Трябва само да си много наблюдателен. Ей там зад хълма има затворена с голяма ограда частна собственост. Там пише, тук ловенето на риба е строго забранено. Ето откъде ми е пълна кошницата. Ами Настрадин, аз да отида ли да си напълня кошницата? Не, защото там има табела. Нарушителя го чака наказание. И има и друга табела. Входа е строго забранен. Значи, как света се огражда нещата, как мисли, че те са негови, тук Настрадин разкрива много тънко, как действа света. Затворил се благата за другите и само те си ловят риба, само че те си ловят карма. Много простичко Настрадин показва как света се проваля по неговия си начин, т.е. как земното мислене се обрича и как хората от света не могат да се справят с тъмнината в себе си. Елементарни уроци за начинаещи, но важни. Това са суфи уроците. Втория случай. Настрадин и Корана. Настрадин, ти познаваш ли Корана? Не. Че как така си ходжа? Аз съм ходжа, защото дяволът ме учи.
че на какво ти учи дявола. Дявола ми каза, може да не познаваш много добре Корана, защото ако го познаваш добре, много лесно ще бъдеш заблуден. Но ако си искрен, ти си в пътя и настраден, и казвал настраден. Затова и не познавам Корана, не познавам много добре Корана, защото предпочитам да съм искрен. Отново Танак Суфи урок. Ако ти си искрен, ти си наистина призован и самия живот става твоя Коран. Да виждате колко простичко. Самия живот така ще учи, а иначе Библията ще обърка. Тоест настраден иска да каже, ако не си искрен, Корана ще заблуди. Който е искрен, той вече може и да не чете Корана, може и да го чете, но живия Коран ще го учи. Третия случай. Настраден има голямо главоболие. Менталният свят винаги има главоболие. Дай ми съвет. Има съвет, казва Настраден. Но трябва да си свариш този един чай с този големия дъб в гората. Там има един голям дъб. Трябва да си свариш с него чай. Че как ще сваря този голям дъб? Ама ти чайник ли нямаш? Добре, ще ти дам. Виждаш ли онова езеро? Иди и закарай дъба там и го хвърли в езерото. Сложи дъба там и чакай. Ама Настраден ще заврели. Ама ти бързовар ли нямаш? И така на човека главоболието му минало. Тоест, трябва да отнесеш ума някъде в друго измерение. Настраден е много повече от психолог, но той е много тънък. Той остава скрит. Значи, кажи нещо весело на човека, кажи му нещо отнесено и наистина, когато попаднеш в чистото съзнание на Настраден, той вижда винаги само веселото. И това много лесно се предава на другите. Главоболието, това е нечистото съзнание и за Настраден няма проблем да го излекува, защото той говори по законите на живия език на духа. Четвъртата случка. Настраден се разхождал в гората и видял приятел, но го припознал. И въпреки това, че не бил той, много му се зарадвал и толкова силно го ударил по рамото, че го съборил. И му казал, здравей, приятелю. Той е винаги, знаете, в настроение. Здравей, приятелю Хасаб. Даже името му казал, макар че го препознал. И извинявай, че не те познах веднага. Ти малко си се изменил. Увеличил си носа си. И лицето ти е по-друго. Сигурно си направил операция. Сякаш си се променил. Непознатият чужденец му казал ядосано. Не съм Хасаб, а Мурадин. Ти даже името си променил. Значи, урока. Ние толкова често много неща припознаваме в света и толкова много сме се влюбили в своите заблуждения. И тук пак деликатно Настраден обяснява. Ето как нашите знания увеличават нашите глупости и заблуждения. Продължаваме да сме упорити. Прекрасни уроци, над 2000 уроци. Разбира се, Настраден има казани неща от него, измислени и ще има да измислени, защото той влезе в тънката история на софизма. И последната случка, как Настраден се скарал на морето. Прекрасен случай. Настраден се разхожда по брега на морето дълго време, мъчи го жажда. А това море няма как да пи, но дълго време се разхожда, продължителна жажда го мъчи, не може да намери прясна вода. Взел морска вода, пинал, тя за повръщане. Взел да му се повръща. Вървял, останал недоволен. Накрая намерил едно изворче. Напил се до насита, напълнил се манерката с вода, тръгнал обратно към морето. Отишъл пак до морето и го погледнал сърдито. Излял водата от стомната, от манерката си в морето и казал на морето: ти прекалено много си голямо, прекалено шумиш и се хвалиш, ето виж каква трябва да е водата. Нищо не разбираш. И хвърлил водата, чистата вода вътре. Отново прост пример. Много хора вдигат шум,
Много се хвалят, а нямат простичката чистота. Чистотата на душата, скромността и смирението на малкото извърши. Това беше за днес. Следваща лекция на 2 октомври.